като знам, че последен матч искам от името на всички ферове да ти го подаря и ти влезе в историята. Да, стана част от това, стане ти ме. Ги двата паса с две от три със финала, ще ги помня. И на теб искам. И мисля, че разбравя, че Челевски е различен. Не е футболен отбор, нали? Е сведал семейство. Ти си винаги просто семейство. Успехи. И не ти казвам до Богом, довиждане. Довиждане ти казвам.